Air guitar. Еми, дайте да ги почваме. 10 минути из пиза, трябва да ги направим само. Headshots are good for tonight. Бургас много топло. Но в Бургас имате море, нали? Имате си море. Да, но там от морето не е толкова топло, защото постоянно духа вятър. Така. Леле, леле! Ще ги дупча, ще ги дупча, ма то ни направи на кайма! А така, умри. Мее! Не ме кълни, бе! Айде, чап, кълнете го. Кълнете го. Не виждам да го кълнете. Тихо, бре! Не мога да убия един човек! Кълнете го, не виждам. Е, бати проклятите, бати чурото. Ама какво му пишете? Ау, тихо! Никой не го... Никой не те кълне в момента. Какво мрънкаш? Мрънкало. Глед, всички ти казват, че си машина. Ау, колко мизерно те убиха. Имаме море, ама още е рано и... Гледат се да сходи. А пак мога си ще плаща да те духне едно хубаво вятъра там и... Друго си е сега, друго си е. О, боже, умри! Умри. Тихо! Значи на стрима да ли бе забавно? Забавено. И казвам, умри ти, так му ти бият някакъв ще. Ай, пак. Къде е тос? Умри. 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 Сега ще ви дам аз на ваше ви... Майка ти! Схак съм! Да, с два хака съм. Да, с хаки, затова го убиват. О, един човек каза да не умреш на житие. Тост откъде извади? Тост откъде? What? Е, той е хак. Е, това е хак. Той откъде извади миниган? Ако не е тайна. Аз на картата миниган не виждам. Пюс, пюс, пюс. Къде има? Горе ли сте бе? Горе ли сте бе? Хапчета такива. Направиха ме на кайма. Аз съм едва 4 кила. Това нещо се бава с мене. Аз винаги на дедмач на стрим съм пълен ужас. Ама пълен. Поне биеме. Това е хубавото, че поне биеме. О, боже. Айде бе, айде бе, малко хелп. Брат, ти няма ли да умреш, бе? Той ми изяде половината куршуми, човек. Той гълтари ги, какво ги прави? Не искаш да умре. Умри ти. Тихо. Умри. Пак ми затвориш гадното така. Ох. Ти ми затвори по най-бруталния начин, после викаш да... Докато ме кълнеш. Да, после викаш да не те кълнеш. Също ще те кълна. Спека на кримата. Точно така. Що си извън арената? Не съм. Репорт! А, убиха. Не съм е. Стрима ти гледам, бе. Е, не съм убили, бе! Само ти биха един път. Ти гледаш от преди 10 години. Умри вече, бе, умри! Е, умрях! Брат, ай, имало е миниган, бе! Ооо! Умри! Жална ви майка! Умри! Тихо! Значи... Умри! Sad face. Вижте ли каква сила има маскара? Да. Още ми се служи.
Как сега ще презареждам, бе? Как сега, бе? Имена не казвам. Брат, какво правиш, бе, брат? Защо го кълна? Защото много взе да печели нещо, бе. Rest а пък и отдей ми затвори много грубо. Да! Всички могат да кажат, че ми чиби затвори адски грубо. Докато ме кълнеше! Бе, зачене ти ми затвори, без да ми кажеш нищо. А след малко още затвори без. Тоя ми спира... Брат, спри, спри, спри! Не, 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 нямаше нужда от тука да се минава. Бръжи си. Мерси, че го каза. Не знаех. Losing kill streak. Аз... Ама в този момент ти пожелавах да добираш. Няма ли да има да пакат? Патката мина вече. Заслужено е било! Повече чата няма. Да, да, точно заслужено е било. Повече чата няма да гледам и на теб и че затвор. Защо? Защо се каза, че е заслужено? Той откъде ме скопна, бе? Кой ме пуца, бе? Кой ме пуца, бе? Кой ме пуца да му дам аз на пуцането да му дам? Виж, един ти е написал, защо си затвориш на гаджета. Клитиса, как го... Как опитате тази история? Тос, до мен ли е бил, бе, да те фака ми? Чакай са. Значи, искам всички наши да измрат. Измрете, бе! Къде си? Мога ли да тая малтвам за малумни въпроси? Да. Така. Още веднъж го видя, това ще банна. Не, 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 не. Базикам се. Не, ама ще го тая. Ама не ме пръскай, бе, брат, не ме пръскай, бе! Как е шпека, шпека, губи, бате! 24 кило е то на първо място с... Това въпрос беше друго, май, ама. И не е така. Виждаш един човек каза, че ми затвори габ. Пръскат ми главата, пати, чиваното! Пръскат ти главата на... Пиксели. А ти ми затвори в реалния живот. Къде са? Аз плаках. Плосках се лъжи. Да, точно. Не ми вярвам. Казваш, че лъжа. Добре. Елате ми повече, бе! Аре, бе, елате ми повече. Да те убия. Ама бе, дай тази тъпа глава, дай си я! Не, не съм. Прави ми ги пеня. Да, играта му е по-важна. Пеня ги правиме. Мисля, че всички го виждаме. Да, да. Я, чат, кажете, играта по-важна да му е. Да, бе, точно вие да знаеш. Вие как мислите, мокни? Вие как мислите? Ох, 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 ох. Той ме пръсна много злобно, имаме 40 секунди. Той от мен няма как да го изпреваря от първото място, обаче поне знам, че ще спечелиме. Защото аз и той ги пръскаме реално. Така. Значи аз и той от мен сме бати комбината. Rest in peace.
Да, не, да, не, ужас. Някой те хвост. Не мога сега да чета. О, той ми наби най-жестокия хедшот евър. Кажи сърце на това дето. Еми, rest in peace. Печели ме. После. Cute enemies within 10 seconds of each other. Това какво къмпитал съм го или какво? Добре, 15 000. Де, не дирахме ранг за много малко, бе. Ужас. Кули. Cool.